Здравейте, вие сте с Работилница вкусна храна, а днес ще ви представим рецепта за невероятно вкусни бананови палачинки. Така че, ако искате да разберете повече за рецептата, продължете да гледате. Всичко нужно може да намерите долу в описанието. За начало взимаме 2 банана, или ако правите повече, ще ви трябват малко повече банани, но вие ще прецените спрямо за хората, които трябва да готвите. Мачкаме ето така бананите, може да си подпомогнем и с пасатор. Тук си добавяме и ванилия. И след това добавяме и 4 яйца. Разбъркваме добре и продължаваме напред. А преди това искам да ви благодаря, че се абонирате и че подкрепите канала. Тук добавяме пудра захар. И отново разбъркваме добре, за да се получи ето такава смес. Добавяме си и млякото и отново разбъркваме. Подготвяме си тигана за палачинки и започваме да правим нашите палачинки. Ето как се получи и нашата смес. Тук ще ви покажа малко кадри от приготвянето на палачинките. Изглежда доста добре, честно да си призная. След това ще ги пробваме и ще ви кажем заслужава ли си да замените обикновените палачинки с банановите. Ето и първата палачинка, мисля, че се получи доста добре. Нека да видим и следващите и да ги пробваме. Ето тук почти вече сме готови с нашите палачинки, така че нека да ги опитаме. Хайде заедно! Пробвах палачинките и искам да ви кажа, че получиха уникални и свършиха буквално за минути. Със сигурност ви препоръчвам да пробвате нашите палачинки, така че ще се радвам да ги опитате и да изкажете вашето мнение. Благодаря, че гледахте клипа и до скоро. Надяваме се рецептите да ви харесват. Винаги се стараем да ви даваме голяма стойност от рецепти.